Така, 1 октомври ни припомня обаче като дата и още един много тежък инцидент. Точно преди 4 години. Точно преди 4. Завоза за боеприпаси край Видинското село Горни Лом. Сред мощен взрив, спомняте си, смъртта си намериха 15 души. Това лято се чуха и присъди, само че те бяха виновен няма. Бяха оправдателни присъдите за четирима, които имаха повдигнати обвинения. Един от тях беше собственика на завода Валерий Митков. Той загуби и собствения си син по време на взрива и това утилизиране и обезвреждане на опасни боеприпаси тогава. Днес местните жители най-после се надяват опасните боеприпаси да бъдат преместени, защото не са, както знаеш. Носи се и слух, че това може да започне още тази сутрин. Биляна Борисова ще ни припомни какви бяха количествата. Наскоро показахме и протести там, че 90 тона барут ли имаше. Не помня, но беше нещо огромно. Биляна ще припомни. Още ли стои там огромно количество боеприпаси? Добро утро! Добро утро от вратите на завод Миджур край село Горни Лом. Над 150 000 неутилизирани мини все още се намират тук. Тази сутрин пред завода има необичайно струпване. Както виждате и вие, камиони, гърци също са тук. Знаем, че тези мини не са български, те са гръцки. Това, което успях да разбера, говорих с работници малко по-рано тази сутрин, ние сме, може би, повече от час вече тук, е, че те отиват да товарят мините именно в тези камиони. Това, което знаем, разбира се, е неофициално, защото официално до този момент не успяхме да получим информация. Това другото, което разбрахме, е, че във всеки камион ще има по 25 палети в камион или, може би, средно ние изчисляваме около 5000 мини ще бъдат натоварени. Всеки камион ще бъде екскортиран с две патрулки. Това, което отново подчертавам, че това е неофициално тази информация, която разбрах от хората, които влязоха в завода преди около 30 минути. Както казахте и вие, днес така, поради стечение на обстоятелствата, не знам защо точно 1 октомври са избрали, ако наистина тръгват да изкарват тези над 150 000 неутилизирани мини към Гърция, а е и годишнина, 4 години от взрива, в който загинаха 15 души. Единственият, може би, който успя и продължава да се бори за това да разбере каква е причината и какво се е случило, е Димитър, бащата на 26-годишния Михаил. Какво си спомняте от този ден, от този 1 октомври преди 4 години? Това, което спомням се, това, което повечето български граждани са видяли от снимките от дрона. Един жесток взрив с ужасно трагичен край, с 15 жертви. Знам, че тогава вие влязохте вътре, минути след взрива, след като сте го чули. Да. Успях да вляза, като бивш работник, знаех откъде и как мога да мина по-лесно. Влязах и чисто се убедих от трагедията, която се получи вследствие на този неконтролиран взрив. Какво видяхте тогава? Абсолютно всичко това, което, пак се повтарям, това, което са видяли всички граждани, следящи тогава събитието около инцидента. Всичко разрушено, изпарено, просто нямаше нищо, което да останало камък, както се казва, камък върху камък. Всичко беше изпепелено. Последствие се оказва, че няма и живи хора, които аз установих още на място с качването си на площадката на бившия цех. От тогава 4 години минаха. Разбра се, че няма виновен по тези обвинения, които прочетоха в съда. Вие се борите да разберете какво? Кой е виновен или защо тези мини са въобще дошли в нашата страна? Аз неколкократно съм го казвал още в началото на разследването и продължавам да го твърда, че просто обвинителен акт е написан така, че няма начин как да се установи в тива тази поредност на обвинение, което е повдигната на определените лица, няма как да се установи вина. Просто няма оцелели, които да кажат, ай, при такъв адски взрив, който се е получил,
каквито и да претенции има по отношение на строителство и каквито и да е независищи от това неща, значи взривът е толкова силен, то се видява това, че просто каквото да е било предприето, просто не е било в състояние да защити хората, които са били там. Аз продължавам да твърда и сега го казвам пак, и може би днешното товаране, изкарване на тези мини е отново доказателство за това, че тези мини не е трябвало да бъдат на територията на нашата държава. За 4 години нашата държава доказва, че няма или просто не смеят повече да се занимават с този процес, защото това е страшно. Това е опасно и всеки момент е възможно да се повтори трагедията. Затова с... Защо? Защото това е един опасен процес, който нагледно доказа какви могат да бъдат последствията от това. Вие също сте работили в този завод. Безопасно ли е това прекарване, ако наистина ще започне днес и ще се случи до Гърция, според вас? Само мога да кажа това, че самото транспортиране без всякакви инциденти за мен е, и предполагам за специалистите, е безопасно. Но при извънредни ситуации, при някаква катастрофа или, нали, не дай си Боже, някакви други стечения на обстоятелства, тогава нещата могат да се усложнат. Те са непредсказуеми, защото под въздействие на сила въздействие на тия тротилови пресовки, които са в ламарине капсули, е възможно да се възпроизведе същото действие, което се е получило и на 1 октомври 2014 година. Така че, като гледам тук и колите, кои как са оборудвани, не знам. Има специализирани органи, като служба КОС, които могат да кажат. Има изисквания специални за превоз на опасни товари. Не знам, нека те се произнесат, но за мен е, някои от колите, като гледам оборудването, просто не са предназначени за превоз на такъв тип товари. Защо толкова 4 години тези мини стоят тук? Дадоха ли ви отговор на вас? Преди малко казах, явно нещата стоят така, просто няма кой да се ангажира на нашата територия, за да ги разглобява тези мини. Те са мини от Виетнамската война, проведени 57 година още, някои са 63-та. Това са стари специалисти по боеприпаси, аз съм бивш работник, обучаван съм, бил съм председател на синдикална организация, занимавал съм се по техника за безопасност и знам, че той за изтечение на годините кристализира и става опасен от самозревяване. Това е опасно. Този процес е опасен, така че няма начин как да не се подсигурят нещата от всяка възможна страна, за да не се стигне до инцидент. Както казахте и вие, че има места, на които се, даже дори и вие сте влезли минути след взрива, видимо и сега не е обезопасено. Представете си, едно дете влезе в завода в този момент, в когато изнасят мините. Какво би се случило? Аз не мога да гадая, примерно, какво би се случило, но просто децата са доста любопитни, така че тяхната реакция е непредсказуема. Просто не знам. Изискването са по отношение на боравенето с взривоопасни материали са сериозно описани в нашата, нали, нашето законодателство, но явно не се спазват. И днешния ден самото товаряне на тия мини трябва да се извърши от хора, които са преминали обучение, които са запознати с начина на товаряне, какви са изискванията за безопасност на труд и така. Не знам, това не е моя работа, но просто от работата ми в годините, като бивш работник, като председател на синдикална организация, мерките по техника на безопасност са ми добре познати. А те са? Те са изисквания, които са специфични. Да, добре, благодаря ви. Ние ще проследим всъщност какво ще се случи, къде ще отидат тези камиони. Питахме и Министерството на вътрешните работи какво ще се случва днес тук. Безопасно ли е преминаването на тези мини през нашата страна? Такъв отговор до този момент не сме получили. Благодарим ти, Биляна Борисова, на живо.